Занимавам се с кибрид от 2019 година, като този бизнес го купих, не съм го създал аз. Първия ми, ако мога да го нарека бизнес, дойде като бях на 16. Тогава зададох една онлайн игра. На 18 години купих с парите, които ми бяха останали от този пръв бизнес, първообраза на Школа БГ. Започнах да уча висше образование, защото към онзи момент срещу мен се водеше досъдебно производство, заради това, че бях хакнал Българския спортен тотализатор. На 19 години се оказах в ареста, в една килия с човек, който беше убил жена си с макетно ножче. На доста ранна възраст попаднах на места, където повечето хора никога не попадат или да попадат на по-късна възраст, като нашия кмет, например, в момента. Първият човек, когато наехме на договор, го наехме на 6-7 месец. Това беше една стая в апартамент. Не беше първия офис. Май да не се откажа, това ми беше най-трудното. Това също е пример от негова гледна точка, защо съм разпилян. Просто нямаше място да вкараме и двете коли, нали, да изглежда съвсем комплексарско, така че само едната. Когато купуваш козметика на сляпо, опаковката играе огромна роля. Ние бяхме станали към онзи момент, от гледна точка на оборот, на първо място в България. Никога не ме е било страх да си блъскам главата с всякакви неща. Притежавам един обект, който ще е със статут на медицински център, и това ще е бизнес, който заедно с мои приятели лекари ще, надявам се, развием успешно и ще направим едно малко лечебно заведение. С Стоян от Белбок ще правим съвместен козметичен бранд. Мисля, че това е последното нещо, което следващите няколко години ще започна. Много обичам да се шегувам, обичам и с мен да се шегуват. И ако някой не ми разбира хумора, по-добре въобще не комуникираме, защото шанса някой да остане обиден или разсърден е много голям. Почнахме от нещо много забавно. Почнах да се обжалвам глоби за паркиране. Защото аз нямам много позитивно отношение към МВР, не защото нещо са ми направили, просто защото правната им култура на повечето хора е много ниска в МВР. Полицаите не могат да пишат глоби. Мен винаги ме е дразнило това, че хората се оставят, образно казано, да бъдат мачкани или правата им да бъдат нарушавани. Не става да се оплакваш, пък нищо да не правиш по въпроса. Смея да кажа, че си живея живота така, както съм си мечтал, както съм си го представил, както е бил в главата ми. Това ми го е дало предприемачеството. Ако не поискаш, няма да ти се даде със сигурност. Ако поискаш, може да ти се откаже. Но може и да ти се даде. Някой ме беше питал преди време, ако днес ти е последния ден, в който си жив, ако утре умираш, какво ще направиш? Аз казах, нещо ще седна и ще си почина.